література, учасник Національної кратки състезання по български язик и литература Любослови с отличен резултат. Меликай Юсейн Усман, 12-я клас. Участник в националния кръг на Олимпиадата по български език и литература. Участник в областния кръг на Олимпиадата по химия и опазване на околната среда. Участие в националния кръг на състезанието по български език и литература Любословие с отличен резултат. Даниел Асенов Качиев, 12-я клас. Участник в националния кръг на Олимпиадата по информационни технологии. Любослав Милков Хирсапов, 12-я клас. Участник в националния кръг на Олимпиадата по информационни технологии. Николина Сашева Михайлова, 12-я клас. Участник в областния кръг на Олимпиадата по химия и опазване на околната среда. Участие в националното състезание по химия и опазване на околната среда с отличен резултат. Евелина Иванова Михайлова, 12-я клас. Участник в областния кръг на Олимпиадата по химия и опазване на околната среда. Участие в националното състезание по химия и опазване на околната среда с отличен резултат. Елгин Мехмет Мер, 12-я клас. Участник в областния кръг на Олимпиадата по химия и околна среда. Участник в националния кръг на състезанието по български език и литература Любослове с отличен резултат. Илия Зенов Зонов, 12-я клас. Участник в областния кръг на Олимпиадата по химия, участие в националния кръг на състезанието по български език и литература Любословие с отличен резултат. Станимира Асенова Манчева, 12-я клас. Химия и опазване на околната среда. Участие в националния кръг на състезание по български език и литература.
молодец, с отличными результатами. Дарина Красимирова Даматова, 12 клас. Издание по националния състезание български език и литература на Дошлове с отличен резултат. Участие в националното състезание по английски език на Асоциацията на Кеймбридж училищата в България с отличен резултат. Жанер Джемил Дебеджим, 12-ти Е-клас, участник в собствения кръг на Олимпиада за български език и литература. Мехмед Шенол Сабри, участник в областния кръг на Олимпиадата по биология и здравно образование. Самет Басри Омар, 12-ти Е-клас, участник в областния кръг на Олимпиадата по география и икономика. Мултен Мевзатова Мехмедова, 12-ти Б-клас. Участие в областния кръг на Олимпиадата по география и икономика. Урхан Риджай Талиб, 12-ти Б-клас. Участие в областния кръг на Олимпиадата по география и икономика. Памела Алексиева Давидова, 12-ти Е-клас. Участие в националния кръг на състезанието по веолюбословие с отличен резултат. Диана Алекова Узунова, 12-ти А-клас. Участие в националния кръг на състезанието по веолюбословие с отличен резултат. Алиса Михалил, 12-ти А-клас, областен първенец във възрастовата група по математика.